انا لا جاي اقول لك ارجع اسمع علشان انا صبري قليل كل مره تهرب قرب على ايه انت مسهرني الليل مني روحي يا عمري عقلي وسايبني بقلب عليه ياللي حبك انت مغلبني معذبني موريني انا لا جاي اقول لك ارجع اسمع علشان انا صبري قليل كل مره تهرب قرب على ايه انت مسهرني الليل وسايبني بقلب عليل حبك انت مغلبني معذبني موريني Вау! Тук операторите трябва да държат камерите, иначе те ще да ръкопляскат. Заповядайте, Хубаво, че не welcome са ги изпуснали. на Добре Вероничка дошли. Шукевич с украинско име и происход, но с доста ориенталска визия. If your name is Ukrainian, Как попаднахте в толкова нетипичен за Украина стил на танцуване? how you decided to do something which is totally not typical for Ukrainian. One time I saw the belly dancer in the restaurant Веднъж When I was- видях танцорка в ресторант, when I was 5 years old. когато And бях на 5. she was in the very beautiful costume, and I said to my parents, after this, I will dance only this. Когато видях какъв красив костюм носи, казах на родителите си, аз ще танцувам само единствено това. Нещо подобно на твоята история. It's Ларда. like my story actually, yes. Да, защото Ти ти си си достатъчно разказвала известна, за да вече не в се заблудят ефир. хората, че си преводач. Всъщност ти си хореографа и човек, И всъщност благодаря на който. повода и Вероника, и Мохамед Шахин да са тук. Той пък е от Египет. И за него си е доста типично да, как така, да кажеш, да има облечение към ориенталските танци. Всъщност повода е твоята, как да кажа, твоята конференция, семинар или... Точно така, да. Повода е най-големия фестивал и единствен по ориенталски танци Хезия Уест, който в момента се провежда, да, точно в момента се провежда. Утре даже ще танцуват преподавателите. Това са двама от тях, като Мохамед Шахин е една от най-големите ни звезди. Не Мохамед, а Мохамед, така ли? Мохамед. Мохамед Добре. Шахин. Той е преподавател също, така ли? Yes, he's a very famous teacher, много известен преподавател, който пътува по цял свят. А вие как се запалихте по ориенталските танци и типично ли е мъж да ги изпълнява и да преподава? България, в Испания, в Царско село, от 7 до 10. Не знаех дали въобще е в София. Да, тук е в момента, като утре ще танцуват преподавателите. Наистина ще бъде нещо много, много красиво за гледане. Концертът ще бъде великолепен. Mohammed, how you decided to start your dance Because it's not career? very typical for a man to do belly dancing. Не е много типично за мъж. It was not a decision to be a dancer or to be a teacher or to travel the world to teach Не dance. беше мое решение да съм танцор и да пътувам по цял свят и да преподавам, но It's also start with passion because I've been raised watch on the Egyptian TV dancers. We have беше голяма страст за мен да гледам по телевизията всичките тези артисти, да гледам филмите. we have one artist who created basically Egyptian folklore dance. His name is Mahmoud Rada. He's our idol. So I've been watching him
on TV and movies, so I got so inspired by him. Махмуд Реда е много известен ръководител и създател на националната фолклорна трупа и постоянно го даваха по телевизията, което беше много вдъхновяващо за мен. Plus, I love the dance, so when I was 14, I started to look to dance somewhere, and then here I became a professional dancer without even knowing. И когато бях на 14, точно това се случи и реших да започна да танцувам. Запалих се изключително много и ето ме тук сега. Вече съм международен и все признат преподавател и артист. А имате и собствена методология. С какво е различна тя и може ли всеки, следвайки вашите съвети и DVD, визиите ви, да се научи да танцува? Възможно ли? You have your own methodology of teaching. You have your own system and your own way, like your DVDs. It looks like they know your story. So is it possible and easy for everyone to learn and to become dancer? Look, I've been in the business for 35 years. В бизнеса съм от 35 години. Very long time. Много дълго е това. During this time, I build my methodology. I'm also producer. I produce events. I produce music. I produce DVDs. Създавам за тези 35 години аз създадах моя собствен метод. Освен танцор и преподавател, аз съм продуцент, създател на съдържание, организатор на много фестивали. So the dance, yes, you can learn the dance, but the most important to have the passion for the dance. Anybody can learn the dance, but if there is no passion, you will never be a great dancer without passion. So the passion comes first, and then studying the dance comes second. Всъщност страстта е най-важната и дори да искаш да се научиш, ако нямаш страстта, нещата няма как да се получат. Просто страстта е винаги водеща на първо място. А колко години ви отне, за да се превърнете в този преподавател, който сте на световно ниво? How many years you spent to become this, to become so famous, to become a very famous teacher? It takes long years. Много години. A lot of work. Много работа. Work on ourselves always. И най-вече работа върху себе си. It is not easy to achieve such things, but it comes from hard work. Но от кои държави, от кои континенти са най-големите почитатели на ориенталската музика и на ориенталския танц? Какви са вашите наблюдения? From which countries and from which continents actually are the biggest fans of Oriental dance? Right now, it's all over the world. But I can say where he found the biggest amount of изключително много и са around the world. навсякъде. Не мога да кажа точно къде са най-много и къде са най-концентрираните. You have Latin America. There are a lot of dancers. От Латинска Америка има изключително много танцори. Eastern Europe. Източна Европа. A lot. Много. Ukraine. Да. А мюсюлманския свят как приема? Okay, but how the Muslim world accept this type of dance? Okay, we'll talk about Egypt. Ако говорим за Египет, Egypt, we call Egypt as the Hollywood of the East. Скоро арабския свят, хайде да не. Egypt is different than the rest of the Турция, Arab може world. би. That's because you have a Hollywood различен accent. от останалите арабски държави. That's right. You sound American. Да, само добавих, че след като Египет е Холивуд на тази част на света, неговия акцент We are most famous with culture. Ние сме най-известни с култура, с музика, с филми. So in Egypt is very rich with arts. Египет е много богат на изкуства. Тя и културата е интересна, не само And the culture is ориенталските also танци, interesting, not only The old culture and modern culture are very interesting. Старата и модерната култура са доста интересни. Виждаме, че до Украйна е стигнала тази култура. Въпреки драматичната ситуация, в която се намира вашата държава. There is a very dramatic situation now in Ukraine, but
But even with that, it's very visible that this art is in Ukraine anyway. Доколко е популярна ориенталският танц, ориенталската музика, ориенталската култура в Украйна? How much the Oriental culture and art is popular in Ukraine? Is it very? Is it possible? It is very popular. Много е популярна. Yeah, and we have also kids. Имаме доста деца, who dance belly dance. които танцуват ориенталски танци. I have a dance school and I grow up the dancers from the small age, from 5-6 Имам училище, years old. и там преподавам на деца, които са от 5-6 годишна възраст. Имате ли момчета? Do you have a boys? Do you accept boys? No, in the dance school. И на училището? Ами не. Приемате ли ги за конкуренти мъжете в вашата... Може би много различен танц при мъжа и при жената. If the dance is different between the man and the woman, and I want to explain something. Всъщност, това, което, например, Мохамед Шахин танцува, е главно египетски фолклор. Тоест има много голяма разлика между мъже, които танцуват ориенталски танци. Преди, си спомняте, бях водила тук отново във вашето студио, и фолклорни изпълнители. Yes, I'm saying that there is very big difference between male belly dancer and folkloric man dancers. So, yes, it depends. На този фон, защото тук са представители на школи от Египет и Украйна, как седим ние българите и българките? Има ли българи мъже, които танцуват бели денс, и каква е конкуренцията? Той взема ли челните позиции? Слагаме ли ги в малкия си джоб? Ами категорично не. Към момента имаме един или двама танцори за цялата страна. Мъжки. А при жените, при дамите? При дамите става все по-популярно, благодарение на фестивала, който в момента се състои, благодарение на това, че има вече доста школи и доста преподаватели, които... А колко участници са сега на този твой фестивал? Към момента имаме записани от брой ученици около повече от 100 са, да кажем 120. Имаме от 20 на държави представителки, които са дошли да се обучават тук в България, а преподавателите са общо 15, от които 10 са чуждестранни. А той ли е най-голямата звезда в случая на категория преподаватели? Да, мога да кажа, че имаме трима египтяни, които са много известни световни преподаватели, и Мохамед Шахин е един от тях. Имаме и 3 украинки и Вероника Шулкевич също една от тях. А мъже ли обучават, или мъжете могат да обучават и жени? Мъжете обучават и жени. They ask if the men should learn only men how to dance, or the men can learn... Can teach, Can teach. You teach both boys and girls, yeah? Because the dance is actually feminine. It's танцът е женствен всъщност. Originally for women. Оригинално е създаден за жени. When I teach, когато преподавам, the female style. Преподавам женски стил. When I perform myself, но когато аз се изявявам, аз категорично се изявявам като мъж танцор. But the man can also learn the dance, but it would be feminine on the stage. Мъж може да се учи да танцува, но това може да се представи като женствено на сцената. Да. И за финал само да кажете, харесва ли България? Извън залите, извън танците, извън... Okay, and now for the final, I would like to ask you, do you like Bulgaria? I love Bulgaria. Yeah. Ние обичаме България. I've been here like many times, I guess. Много пъти всъщност съм бил тук. Вероника? Me too. Да, също. I'm so happy to be here. И съм много щастлива да съм тук. Основният водещ Слави Трифонов щеше да я пита, има ли си гадже, ако не да и търсим българи. If the main host actually and the owner of this TV was here, he would like to ask you if you have a boyfriend or something like that. Това е любимия въпрос. This is the favorite question of the main host. Exactly, yeah. И само бързо, наистина в 10 секунди, Галя пита, кога ви вече обяснихме от вчера до неделя, се провежда, достъпен ли е за граждани, къде могат да намеря информация за него? Информация в социалните мрежи, в моя инстаграм акаунт Warda и страницата на Hezia West, Ориенталски фестивал. То всеки ли може да дойде да гледа? Абсолютно
Абсолютно всеки, даже каня абсолютно всички, защото това е нещо различно. Случва се веднъж в годината, много е цветно. Това горе в спортната зала ли се? Горе в конферентната зала, да. Много красива. Добре, значи зала. Да. Царско село. Вие двамата също сте поканени. Аз съм село, така че ви очаквам утре да дойдете да гледате. Какъв бели ден ще ви че утре най-интересната вечер, когато ще бъдат професионалистите и учителите. Значи много ще се радвам. Добре, благодарим за поканата. Благодарим за поканата и успех, ако има състезателен елемент между вас. В момента тече състезанието, така че се връщаме, защото те ще журират след 1-2 часа. I'm saying that in 1 hour you will start to judge. Значи успех на всички участници, най-добрите да победят. А след рекламите, лесно е да те обичам с Ива Гидикова. Наистина нещо, което за финал ще ви хареса.